Здравейте! Сега ще ви покажа как да си проверите подгревните свещи на колата. Това е най-обикновен мултицет за 6-7 лева. Първо се проверява съпротивлението на уреда. Единица. После се проверява дали старата свещ, която при мен е изгоряла, дали има съпротивление. Като минуса се слага на резбата, а плюсът отгоре, където е. Не показва никаква стойност, което означава, че свещта е изгоряла напълно. А ето и новите ми свещи. На опаковката има номерче и на свещта също с черно. Не се вижда, но от близко погледнато номерата съвпадат. Тази свещ е на 11 волта. Загрява. Пак проверяваме съпротивлението на уреда. Единица. Отново слагаме този път на новата свещ. Едно и 4. Съпротивление, като се извади, се получава около 0,4-0,5. Съпротивление от 0,4 до 0,7-8, доколко съм запознат, е достатъчно за нова свещ работеща. Това е. Тези свещи са от кола Volvo, за кола Volvo V40 2001 година с двигател на Renault. Едно и 9, 115 коня. Кода на мотора, последните букви бяха T3. Това е.